нашите молби. Да пееме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем в този час. Моля те, Боже мой, помилвай ни ти. Отговор дай ти на нашите молби. Да пееме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем в този час. Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега под моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега под моята ръка? С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички в пътя ми. С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички в пътя ми. Моя дух да ви напътства тук, верни да застанете пред моят бял престол. Плачете и желаете с човешки сили тук, но не можете с това да ми угодите. Изпратих ви моят дух да ви напътства тук, верни да застанете пред моят бял престол. Плачете и желаете с човешки сили тук, но не можете с това да ми угодите. Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега под моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен. Смирихте ли се ви сега под моята ръка? С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички в пътя ми. С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички